Започва темата на Нова с Васил Иванов. Сигналите за такива случаи са постоянни. Напоследък най-много получаваме от Шумен. Отидохме на място, за да проверим какво се случва. С уговорката, че няма да коментираме дали шофьорите са извършили нарушение или не. Ще се фокусираме върху действията на пътните полицаи. Този шофьор на камион се е здобил с акт, докато разтоварва пръст в заграден частен имот извън пътната мрежа. Там, където според адвоката му закона за движение по пътищата не важи и пътните полицаи нямат право да го проверяват и санкционират. В факта обаче не се казва нищо за частен имот, а от написаното става ясно, че камиона е спрян и акта е съставен при околовръстното шосе на Шумен, на главен път 1-7. Заради това, че водача е превозвал земна маса без покривало по същия път. Шофьорът обжалва и спорът отива в съда. Изискан е видеозапис от камерите на полицейската кола. Пътните полицаи, съставили акта, също дават показания в съдебната зала. И веднага се появява разминаване между показанията им и видеозаписа. Макар полицаите да твърдят, че са го гледали. Потърсих ви, защото съм жертва на произвола на КАТ Шумен. В какво се изразява този произвол? В лъжесвидетелстване по време на съдебно заседание. Те лъжесвидетелстват, макар че имат видеозаснемане в патрулните автомобили. Пред съда полицаите казват, че всичко е започнало в квартал на Шумен, на 5 км от мястото, на което са съставили акта. Там видели, че камионът е бил без покривало. Патрулната им кола е била паркирана точно на мястото на тази, а камионът е минал зад тях. И сега четем показанията им пред съда и сравняваме с видеозаписа от полицейския автомобил. Полицаят Станчев, този седналият зад вулана и с гръб към движението, твърди: аз лично го забелязах. Премина през светофарната уредба по булевард Ришки проход и се отправи към площад Въстание. Аз бях извън автомобила към този момент. Другия, полицай Петков, също седящ в патрулката с гръб към преминаващият камион, свидетелства пред съдята. Свидетел съм при установяване на нарушението. На булевард Ришки проход, когато покрай нас мина товарен автомобил, натоварен със земна маса, който не беше покрит. Полицая зад вулана, полицая Станчев, продължава с показанията си в съда. Регистрационен номер не съм видял, но съм сигурен, че е същият автомобил, защото незабавно последвахме автомобила и не сме го изпускали от поглед. Колегата му потвърждава: ние, следвайки го, не сме го изпускали от поглед. Ето го камиона. Минава в този момент. Да видим сега на записа как незабавно последват автомобила и не го изпускат от поглед, за което тези двама полицаи свидетелстват в съда. Виждаме, че след като камиона преминава покрай тях, те остават на място още минута и половина-две. През това време си говорят, дописват акт на друг шофьор и му го връчват. Това бавно и спокойно правят абсолютно забранена маневра и тръгват в посоката, в която камиона се отправи 2 минути по-рано. Когато потеглят от задната камера на колата, пък се вижда, че асфалта е напълно чист. Макар полицая зад вулана да заявява пред съда:
На мястото, където го забелязахме, от него изпадаше земна маса. Говоря за първоначалното място, където забелязахме товарния автомобил на булевард Ришки проход, като отстрани на автомобила изпадаше земна маса. И така, потегляйки в посоката на камиона, който по думите им не са изпускали от очи, от предната камера на патрулката се вижда това. Всичко друго, но не и камион. Вътрешната камера пък показва, че докато пътуват, полицаите се оглеждат към странични улици, за да го търсят. След дълго оглеждане и обсъждане, колата увеличава скоростта и се отправя към споменатия вече частен имот, за който в града е всеизвестно, че там камионите изсипват пръст. Ето как стигат до камиона, който не са изпускали от очи, и къде го откриват. Но по думите на полицая зад вулана, полицай Станчев, изречени в съда: спряхме до главен път 1-7 в близост до пътен възел с път 273, като той отби край пътната територия. Това твърдят пред съда униформените пазители на реда и закона. Докато в записа ясно се вижда, че когато те пристигат пред частният обект, камиона отдавна е вътре и разтоварва. И продължават с показанията. Мястото, където извършихме проверката, представлява крайпътна територия, където забелязахме товарен автомобил, където там изсипа товара си. Самото място имаше обозначение за вход, където изчакахме водача. Ние в обекта не сме влизали. Извън обекта беше привикан водачът. А на записа ясно се вижда, че патрулката спира на входа и полицаите влизат пеш в частният обект. Където започват проверката на шофьора. Преглеждат му документите, след това ги взимат и му съставят акт. Сами виждате, извършват проверката в частният имот. Но факта пише друго, както и в показанията пред съда на пътният полицай Станчев. Аз съм актосъставителят. На 22.05.2021 година около 10.10 часа на главен път 1-7 до кръстовището до пътния възел с път 273 извършихме проверка на товарен автомобил КАМАЗ с шуменски регистрационен номер. В крайна сметка чул показанията на полицаите, които чухте и вие, и изгледал в съдебната зала записите, които видяхте и вие, съдията отхвърля жалбата на този шофьор и отсъжда в полза на КАТ Шумен. Приема, че пътните полицаи казват истината, а показанията им са убедителни. Съдията взема предвид само показанията на полицаите и не обръща никакво внимание на видеозаснемането. Съдията това го е видял, той го е изискал, нали? Той го е видял, да, изиска клиповете, прегледа ги, но не ги взема под внимание. Взема единствено показанията на полицаите, макар и лъжливи. Това е чиста проба за свидетелстване. Вие някъде тези неща казахте ли ги? Казахме ги в съда пред съдията. Да, че е лъжа свидетелство. Сигнализирах до прокуратура, до дирекция инспекторат на МВР, но никакво отношение не беше взето по въпроса. Има ли други такива случаи? Знаете ли тук? Да, чувал съм поне аз за 10 на случая такива. Този шуменски шофьор също е от потърпевшите. Преди време се спуска с автомобила си Honda надолу по ето тази наклонена улица, дълга около 200-300 метра. Твърди, че всичко му е изрядно, когато патрул на КАТ го спира ето тук, след като е преминал спускането и е пресягал кръстовище. Съставят му акт за това, че през деня се движи без включени фарове. В полицейският екип отново е пътният полицай Станчев. Ядосан, шофьорът предава случващото се наживо с телефона си в социалните мрежи. И пред полицаите заявява, че ще заведе дело и ще иска в съда да се разгледат записите от патрулната кола, за да докаже, че е карал с включени фарове и че полицаите лъжат. Тук ме спират фаровите, са ми пуснати на колата абсолютно редовно и се чудят какво да направят и хората правят, ще ли да ми правят акт. Ето виждате за каква полиция става в наша държава. Оттрепана. Това е. Полицаите имат в тая патрулка има камери оборудвана. Искам пред хората и шефовите на КАТ всички да ми покажат как бях без фарове, когато в патрулката снима и се вижда много ясно. Аз отгоре от БРА, ето както идват колите, вижте. Както идват колите, искам да видя аз къде съм бил без фарове.
Те хора искат на черното бяло да кажат. Спират ме с фаро и пред тях си свалям колана, изгасям си фаровите и те ми казват, че аз съм бил без фарови. Акта ще се обжалва задължително и ще се видим в съда. Може е 20 лева, те го правят, че нали, един адвокат струва 300 лева, но няма значение. Няма да стане потягната. Те не могат да си правят какво искат тези хора. И плюс ти искам на патрулката камерите да видят къде съм бил без фарови. Това е оборудвана кола с камери. Чухте как този шофьор заяви на полицаите, че ще заведе дело и че ще изиска видеозаписа от патрулката. И забележете, когато делото започва от КАТ Шумен, официално съобщават на съда, че не могат да изпратят този запис. Точно той е бил изтрит при тях. Били го изпратили някъде, но и там го нямало. Така мистериозно записът от патрулката изчезва. Запис, от който в съда щеше да се разбере дали пътният полицай Станчев и колегата му Кръстев са написали в акта истината, че шофьорът е карал без фарове, или са излъгали. Оказва се обаче, че има друг запис. От охранителните камери на бензиностанцията, покрай която шофьорът преминава с колата си, слизайки по наклона преди да бъде спрян. И ето го и записа от първата камера. Тя улавя колата на около 200 метра от полицейският патрул, движейки се към него. Забележете, с включени фарове. Друга камера, насочена в обратната посока, заснема как 10 секунди по-късно колата стига до патрула и е спряна. От светещите задни габарити отново се вижда, че е с включени фарове. По искане на адвоката на шофьора, съда официално прилага този запис към делото. И той е изгледан в съдебната зала. Както при случая с камиона, който видяхте преди малко. И тук в ролята си на актосъставител и свидетел е разпитан пътният полицай Станчев. По повод на записа той казва пред съда, че колата се е движила с изключени фарове, но забележете, шофьорът ги е включил, преди автомобилът му да влезе в обхвата на камерите на бензиностанцията. Пред съда същото повтаря и колегата му Кръстев. И съдята отсъжда в полза на полицията. Признава акта и наказателното постановление, зацитирам, правилно, законосъобразно и мотивирано. И сред причините посочва, че камерите на бензиностанцията, цитирам, нямат обхват и видимост към мястото на извършване на процесното нарушение. Тоест, съдята приема за истина показанията на пътен полицай Станчев и полицай Кръстев, че шофьорът е карал без фарове и ги е включил точно преди да влезе в обхвата на камерите. Тоест, на повече от 200 метра от мястото, където са стояли полицаите. И взима решението си, позовавайки се на техните показания. Така и този шуменски шофьор губи делото срещу КАТ. И глобата му от 20 лева за каране без фарове остава. Похарчил е много повече пари за делото, защото твърди, че за него въпросът е принципен. Същото казва и съгражданинът му. Шофьорът на камион, който ви показахме. Който също води дело и който също го загуби. Защото съдиите взеха предвид думите на пътните полицаи, а не обърнаха внимание на видеозаписите. Макар че гледат записите. Гледат записите, допускат ги за разглеждане и пак приемат, че показанията на полицаите са, да, са прави. Това е. Значи, това, което виждат с очите си съдиите, не го приемат. Разглеждат записите и въпреки всичко вярват на полицаите и приемат тяхната теза за истина. Е, сляпа ли е тогава Темида, съдята, ако е Темида? Нормал. Тя статията на Темида е свързани очи, в принцип. Нали, може би записи не се виждат, ама. Да, явно не вижда записите, а само вярва на полицейските служби. Не, за какво тогава тия записи от тия патрулки? Ами, не знам и съда ги изисква. Обаче... Айде, при вас не е от патрулката и се оказа, че няма, да, запис, случайно, да, така. Да, случайно, ама при мен е от патрулката. От бензиностанцията има, полиция е взела записите, да, от бензиностанцията. Да, и... И въпреки всичко полицаите са безскрупулни и въпреки вас... съобразяват с нищо. За мен е си чисто престъпление, лъжи свидетелстване. Лъжи свидетелстване, лъжене на съда и чувстват явна безнаказаност. Опитахме се да потърсим коментар за тези случаи на място в управлението на КАТ Шумен. Но така и не се намери кой да ни приеме без предварителна уговорка. Ние обаче очакваме реакцията на МВР по случая. А междувременно тук в Шумен се срещнахме с още няколко шофьори, които ни бяха писали и сигнализирали за същите проблеми и разполагащи с подобни видеозаписи и с подобни съдебни решения. Ето набързо още един запис от полицейска кола в Шумен. На него се вижда как патрулът тръгва,
движи се около 30 секунди, а пред него няма друга кола. Влиза в ето тази уличка, изминава 200-300 метра и стига до ето тази спряла лека кола. Празна, с затворени врати.